обучението Мисия привличащ мъж и съм убедена, че ще ви бъде много полезно. Директно започваме с вътрешни конфликти. В връзките и отношенията с противоположния пол е много важно да отработим нашите вътрешни конфликти. Какво значи вътрешният конфликт? Много често се случва да искаме нещо, дори не е задължително да е на база връзка. Може да искам да имам пари и в същото време да ни щракне, но не съм достатъчно добър или не ги заслужавам, или парите са мръсно нещо. Много често даже има един ритуал, който и сега ще ви споделя, за да привличате пари, и следствие ще ви обясня как работят вътрешните конфликти. На база да привличаме пари, всички знаем, че може да програмираме водата. Как се програмира водата? Виждали ли сте този метод на двата буркана? На единия буркан са написали лист "мразя те" и са повтаряли негативни думи върху този буркан в продължение на определен период от време, и как този буркан, буквално самият ориз в чашата с вода, течността, която е сложена, и надписа, който е залепен, думите, които са му казани, има негативно повлияване до такава степен, че ориза буквално става почти на прах. Така, друг буркан, в който има положителни намерения, положителни думи и надпис "обич" или "обичам те", пак е сложена вода и пак е сложен ориз. Вследствие почва да му говорят позитивни неща, самата вода в продължение на време не става мътна, както в другият буркан, и оризът се запазва почти до същото състояние, в което е било сложено. И вие можете да си програмирате водата, като сложите, например, под нея банкнота от 100 лева, 50 лева, 20 лева под самата вода, и самата структура на водата абсорбира енергията на парите, защото знаете, че всяко нещо е енергия. Като може да я наричате с изобилие, наричам те да ми носиш щастие, много пари, много успех, хората да ми дават пари и така, каквото ви хрумне, с цел изобилие, да получавате пари. Но много често след тази практика има хора, които ми казват: "Габи, как да сложат парите под водата, те са така мръсни." Защо да са мръсни? Нали парите ни носят някакво изобилие? Имам нещо, което вътре в мозъка ти изгражда това усещане, че парите са мръсни, нали? Но следователно ти казваш: "Аз не ги заслужавам." Това е вътрешен критик или вътрешен конфликт. Как работят вътрешните конфликти? Вътрешните конфликти са на база на нашата кора на мозъка. Вътре в самия мозък има неврони. И единия неврон се включва и казва: "Искам тази жена", например. В другата част на мозъка се включва друг неврон и ти казва: "Ти не си достатъчно добър, примерно. Не получаваш достатъчно пари, няма как да я впечатлиш, нямаш достатъчно мускули, или пък не си интелектуално развит." И това е вътрешен конфликт. То може да е свързано с всяко едно нещо, нали, както примера за парите, може да е свързано с искам да започна фитнес, например, или искам да започна нов бизнес, но ме е страх, че няма да ми стигнат парите или че ще банкротирам. Всякакъв начин нашата глава винаги се опитва, нашият мозък винаги се опитва да ни противоречи, докато ние не се научим как да си отработваме вътрешните конфликти. Обикновено вътрешните конфликти водят до външни такива. В случая, както с жените, искам я, но не стигам до действие. Те конфликти са и вътрешни забрани. Те идват и от нашето семейство, какво сме виждали, какво са ни показвали. Например, ако не сме виждали в нашето семейство човек да се грижи за себе си, когато започнем да полагаме някаква грижа, ние може да имаме вътрешен конфликт. Например, искам да се грижа за себе си, искам да бъда сексабилен мъж, но
нямам време, или пък да го заменяте с някакъв вид извинение, което да противоречи на това, което наистина искате. Тези вътрешни конфликти са на база и ценности. Сега ще си говорим и за тях. Нашите ценности са свързани с базовите ни потребности. Има 3 типа базови потребности. Първият е потребност, свързана с нашата сигурност. Ние да бъдем сигурни, да има някой, който да ни подкрепя, да се грижи за нас, да имаме къща, да имаме защита, да имаме кола. Това е базов инстинкт за сигурност. Това е първият. Вторият тип е половият инстинкт, като този инстинкт е на база това да бъдем харесвани. Когато една жена се облече красиво, например, или един мъж излезне на среща, той под някаква форма иска да бъде харесан, иска да бъде одобрен. Нали? Една жена, когато си сложи грим, червил, нали? Освен да се почувства добре отвътре, много често ние жените го правиме за това да бъдем видени, да ни се даде това чувство на видимост, нали? че сме видими. А третият инстинкт за базова потребност, това е инстинктът на йерархията. Ние винаги искаме да има някой, от когото да се учим, от когото да черпим информация. Някой да е по-на високо ниво от нас, чрез което ние, нали, да се мотивираме, да се вдъхновяваме и да се учим. Но винаги имаме нужда, нали, ако сме на това ниво, от друг човек, който да ни се възхищава. Просто да бъде там и да ни подкрепя, да има това вдъхновение над нас. Нали? Да започнете да забелязвате, че има жени, които се опитват да задоволяват техните базови потребности, но по нездравословен начин. Като постоянно иска под някаква форма вие да задоволявате желанията, но много може да е пример за това да са нереални желания. Например, неща, които вие няма да успеете да си позволите да направите, но тя изисква от вас, за да покрие някаква базова потребност, но в случая може и да е форма на манипулация.